Бързо прави клип. Бързо прави клип. Защо качи в V-Box? Там оттатъка няма да ходя. Хайде, Тошко, там. Давай. Раздата. 360. Направи 360. Майко, само това. Той не може. Кой не може? Кой не може? Айде последно. Колко минути вече? Айде. 1 минута поне. Айде, Тошко. Айде стига. Айде. Аз последно. Айде. Хайде, поклони се. Поклони се. Поклони се.